Благодаря за помощта. Каква помощ? И питаш? Успя да убедиш селяните да не скланят глава пред Антонио де ла Торе. Само им казах истината. На този нещастник и на хората му не може да се вярва. Знаеш ли какво си мислех? Ще се радвам да ме придружаваш на тези събрания. Защо? Много е трудно да държим хората сплотени. А на теб ти повярваха. Щом така искаш. Разбира се, че искам. Явно имаш гости. Кой е? После ще ти кажа. Защо си дошъл? Радвам се да те видя, Патрисия. Аз не. Какво правиш тук, Себастиан? Вчера на събранието не бях ли ясна с теб? Точно за това съм тук. Трябва да говоря с теб. Няма за какво да си говорим. Само си губиш времето. Може би и това ще те заинтересува. Сега ще говориш ли с мен? Това е доказателство, че не лъжа, Патрисия. Семейството ми не е такова, за каквото го мислиш. Личи си, че не го познаваш добре. Какво ти става, Патрисия? Толкова бързо ли забрави любовта си към мен? Възможно ли е това? Да. Защо настояваш да погребеш всичко? Знаеш ли, какво не разбирам и продължавам да се питам? Защо ме ненавиждаш? Защо ме мразиш толкова? Един ден ще разбереш, Себастиан. Не мисля. Знаеш ли, винаги се радвам да те видя, въпреки че се подиграваш с мен. Сърцето ми започва да бие, когато те погледна в очите. Жалко, че единственото, което изпитваш, когато ме видиш, е омраза. Извини ме. Проблеми ли? Не знам. Това е добре. Дали? Жалко, че идва от сина на онзи нещастник. Познаваш ли Себастиан де ла Торе? Знам кой е. Но явно ти го познаваш по-добре. Той е част от миналото ми, което искам да забравя. С тъгата, която почувства след срещата, мисля, че ще ти бъде много трудно. Всички си отидоха. Дали е заради мен? Не. Утре отивам със селените във Виевисенсио да продам добитъка. Искаш ли да дойдеш? Ако ти искаш. Нямаш представа колко много ми липсваха нощите под открито небе, докато бях в затвора.
Не приемай зле думите ми, Патрисия. Ако наистина искаш да си отмъстиш на Антонио де ла Торе, ще трябва да забравиш за чувствата си. Ще трябва да ги оставиш на страна. Не може да мислиш как да му отмъстиш и в същото време да си влюбена в сина му. Как така се забърка с него? Коя е жената на снимката? Това е дълга история. Моята също.